В тази презентация предстои да разгледаме по-подробно Байгани журналист на Алеко Константинов, отново от темата Родното и чуждото. И отново започваме с авторът. Алеко Константинов живее и твори през 90-те години на 19 век. Това е времето на новите икономически условия в България. Основните теми в творчеството са моралния опадък и нравствената деградация в следосвобожденската епоха. А финалът на сборника за Байганю е фейлетонът Байгани журналист. Това са само ключови думи, които може да използвате в уводната част за интерпретативното съчинение, а в шортс можете да намерите готови уводни части за Алеко Константинов. В следващия слайд ще разгледаме жанра и заглавието на произведението. Жанрът е фейлетон. Характерно за този жанр е хиперболизирано представяне на човешките недостатъци. Чрез своя образ Алеко Константинов успява да изрази ключови национални и социални черти, проявяващи се и до днес в българското общество. Заглавието на творбата задава основната сюжетна линия, основаването на вестника от героя и неговите приятели и насочва към основния герой, който е в родна среда и в нова социална роля, а именно Байганю. В следващия слайд ще разгледаме сюжета на творбата. Фейлетоните в книгата за Байганю са представени като истории, които се разказват за забавление сред групичката от млади образовани българи. Байганю журналист се открива с доста разширено представяне на разказвачите, забавляващи се в заведението с жива музика. Основната част на текста започва с разговора между Байганю, Дочело Гочело и Данко Харцазина, които обсъждат какво печелившо предприятие е най-добре да захванат. След като предложенията за руски трактат, фабрика за квас и банка са отхвърлени, Байганю налага мнението си, че е най-добре да започнат да издават вестник. Като първоначално стайване, приятелите на Байганю възприемат идеята. В края на фейлетона Байганю и Денко Харцазина остават, за да пишат текстове. Всъщност, клевети и обиди за първия брой. Текстът завършва с авторско отклонение, в което Алеко прощава на героя си и изразява надеждата, че той би могъл да се поправи. В следващия слайд ще разгледаме композицията на творбата, като смятам да започнем с книгата като цяло. Тя е разделена на две части. Байганю тръгна по Европа и Байганю се върна от Европа. Като в Байганю тръгна по Европа, Байганю е смешен образ, докато в Байганю се върна от Европа, той е страшен образ. Последният очерк от книгата е именно Байганю журналист. И сега нека да започнем с фейлетонът като цяло. Той има две смислови части. Първата част е разказвачът Гедрос за вестника на Байганю. Втората част е авторовата надежда, че героят му ще се поправи и обращението му към читателя. Графично откроено, европейци сме ни, ама все не до там. Основен композиционен похват е разказ в разказа и диалогът, който е основен похват за разкриването на героите. В следващите два слайда ще разгледаме по-подробно героите, като нека започнем с Байганювското и приятелите на Байганю. И нека започнем с Байганю. Той е материалист, иска сила и власт. Първо, най-важното е хамелеонщината. Той е тъмен герой с фалшиви ценности. Дочело и Гочело. Те са възрожденски идеали, превърженици на руското и са изключителни материалисти. Данко Харцазина, т.е. примитивно и неприемливо поведение, привърженик на грубата сила и властта. Гуньо Адвокатина. Той е мнимо европеец, с който се не интересува само от своя личен интерес. В следващия слайд ще разгледаме антибайганювските герои, а именно това е групата Весела България. И започваме с разказвачът Гедрос. След това е интелигенцията, които са съдници на Байганю. За тях е важна културата и ценностите. Но от тясната страна има бездействие с сладки разговори, смях и забавления, докато при Байганю той е активен. В следващия слайд ще разгледаме темите и мотивите. Освен основната тема, която е родното и чуждото, присъстват темите за модернизирането, за родните ценности и за политическото химелеонство. А мотивите са криворазбрания патриотизъм, келепират, стремежът към власт и пари и словото като средство за манипулация. В следващия слайд ще разгледаме няколко кратки особености на художествения стил. Нека започнем с комизъмът на изображението, в който присъства сатирата и сарказмът, авторовия коментар в края на текста, лирическото послание към героя, речевата характеристика, в която героят използва остаряла лексика, турцизми, криворазбрани европейски думи. Жестовете са предадени в детайли
Правят се препратки към конкретни исторически събития и актуални ситуации от времето на Леко, за да създадат достоверност на разказа. В следващия слой ще разгледаме интерпретацията на темата за родното и чуждото. Родното в романа е представено по два начина. От една страна, самият герой Байганю в определена степен изразява национални и социални черти, характерни за българското общество в началото на следосвобожденската епоха. От друга страна, Байганю умело използва патриотичните чувства и страсти, за да извлича изгода. Вероюването на Байганю е, че патриотизма трябва да бъде осребрен, да бъде превърнат в конкретна полза. Дискусията, която героите водят в творбата, е как по-изгодно да бъде изтъргуван патриотизмът. В следващия слой ще разгледаме проблемите и конфликтите в произведението. Основният проблем е комичното несъответствие между декларираните в публичното пространство възгледи и действителните мотиви на героите. Байганю и неговите другари нямат морални и политически принципи, а се опитват да се възползват от настроенията в тогавашното общество. Фелетонът усмива опадъка на обществения морал, позволяващ за важни и отговорни дейности, като издаването на вестник, да се занимават хора без качества и морални принципи. Конфликтите – материалното срещу духовното, неспособността за самооценка срещу чувството за превъзходство, активната байганющина срещу пасивната интелигенция, журналистическата етика срещу властта и отговорността в медиите. В следващия слайд ще разгледаме внушенията в творбата. Книгата носи послания за оттласкването от поведението на героя, което предизвиква смях, но и срам и гняв от изопачаването на българските ценности. Българинът е способен да оцелява в различни ситуации, което би могло да се определи като положителна черта на характера при други обстоятелства. Но Байганю се стреми не просто да съществува, а да властва и да трупа пари. В следващия слайд ще разгледаме интерпретацията на останалите теми в текста, обществото и властта. Фейлетонът иронично представя един разпространен тип социално поведение, при което на властта се гледа единствено като на източник на облаги, а на медиите като на средство за ласкаене на висшестоящите и оплюване на опонентите. Байганю журналист е иронично изображение на едно общество, в което всеки следва личния си интерес, като имитира патриотизма и загрижеността към народа. Това беше всичко за Байганю журналист. Ако имате някакви въпроси, напишете ги в коментар и също така напишете дали са полезни видеята ви и ако искате да добавя нещо. Благодаря ви, че изгледахте видеото до край. Ще се радвам да се абонирате за канала ми за още полезна информация в YouTube и в TikTok. Да харесате и да споделите с приятели.